Борисов го каза. Той и сам го каза в интервюто на БТВ. Въпросът беше поставен ребром. Или Странджев си отива, или Тамов си заминаваш и ти. А това беше 2 месеца преди края на годината, в която ние трябваше край на краища да докажем, че агенция Митница не се управлява от тъпи милиционери, както някои внушаваха на публичното пространство, а че действително можем да изпълним задачите и да довършим започнатата реформа, която единствената държавна администрация извърши в тази страна. Това мога да се подпиша и с двете ръце. И естествено, че беше необходимо да дам възможност глътка чист въздух на господин Танов да довърши нещата. Аз съм по-лесен. Можех да си позволя лукса да напусна. Аз не бих казал, че това е било мечтата в живота ми да бъда митничар. Не е ли ставало дума Ваньо Танов и той да каже, ако не ви оставят вас и той си тръгва, нещо такова? Той на няколко пъти заставаше с тези думи. Но, както виждате, нещата започнаха да загробяват. Изгледнаха неща за сина му, за семейството му. Това са неща, които са лични. Край на краища. Едно е някой да говори за нас, да ни нанася удари на нас. Ние сме големи мъже, работили сме в тези системи, знаем и как стават нещата. Но в край на краища, когато нападнат семейството ти, нещата вече стават прекалено лични. Аз мисля така. Добре, те дори мафията има закони, жените и децата не се пипат. Нека да не оприличаваме управлението с мафията. Това е много тежко обвинение. Други са хората, които трябва да го кажат дали това е така, и аз мисля, че изборите наближават и тогава ще стане ясно. Само да ви питам, фактически излиза, че след като Ваньо Танов твърдо застава зад вас и каза, че няма да позволи вие да си тръгнете, едва тогава започва да работят сина му. Аз ви казах, като си опитаха чрез мене да ударят него и това не можа да стане, явно, че са потърсили други начини. И едва тогава вече той клекне и ви накара да си подадете оставката. Не бих казал, че е клекнал. Добре, съгласи се да си подадете. И аз му помогнах. Просто го убедих, че действително ще е по-добре и за него, ако му дам тази възможност. Но вече след като стана ясно за тая готвена провокация спрямо сина му. На нас не беше ясно малко преди това. За тази провокация. Ние знаехме за нея доста отдавна. Службите ли бяха в основата на подготовката? И при реализацията? Можем само да гадаем. Единственото, което мога да потвърда, тъй като съм виждал материалите, това са направени от професионалисти. Само това мога да кажа. Демек професионалист? Дали това е сега действащ професионалист или бивш професионалист, но те са направени от професионалисти. И сина му отиваше на кино по същия начин, по който на времето прокурор Николай Колев отиде на кино, пред очите му подхвърляха наркотиците. Нали сам се досещате, че целта не е сина му? И не е ясно, то повече от ясно. Целта беше той, нали? Ясно. Добре, хубаво. Господин Странджев, много ви благодаря за това интервю. Не знам какво да кажа. Аз съм... Най-добре и най-здравословно е нищо да ни казвате. Да, нали, все пак чувствам се някакси човек с, макар и малко някакво, достоинство, ненавиждам да ме правят на глупак, завършен, дебил, и както се опитват някои да ме правят и то от така... Не ги приемайте нещата толкова лично. Няма страшно. Yes. Добре. Сме единствените, не се притеснявайте. Добре. Народ 20 години направят на дебили, така че не го приемайте лично. Хубаво. Благодаря ви много. И аз. Приятна вечер. Всичко хубаво.